Обичай пътя си към свободата. Дейвид Уилкерсън, 1 май 1983 г. Красива млада двойка и две мои духовни деца паднаха в грях наскоро и бяха принудени да подадат оставка от служението си. В продължение на близо една седмица те се криеха в усмотена мотелска стая, плачещи измъчвани и отчаяни от живота. Те се чувстваха изоставени от Бог, предадени от приятелите си и безполезни за себе си и за Божието царство. Младец служител почти беше успял да убеди себе си, че единственият изход от нещата е самоубийството. Беше завладян от вина и скръп, чудещ се дали Бог някога би му опустил, че е докарал укор името му. Когато ми се обадиха, те бяха напълно потопени в отчаяние. Едва сдържах емоциите си, когато тя ме попита. Дейвид, обичаш ли ни още? Предадохме Бог, предадохме и теб, а съпругата ми иска да се самоубие. Но ако можеш да го убедиш, че все още го обичаш, това ще му спаси живота. Дали го обичам? Дали го обичам? Сърцето ми се късаше за тях. Винаги съм ги обичал, но сега в скръпта им ги обичах още повече. Сега са при мен, възстановяват се духовно и физически. Въпреки това, любовта ми към тях не можеше да ги изцери. Все още бяха вътрешно наранени. Въпреки че в сърцето си знаеха, че Бог трябваше да се изправи срещу тях поради греха и продължителното им непослушание, те все още бяха дълбоко наранени, че са отхвърлени внезапно. Безработни, ненужни и неприяти. Приятели, които искрено мислиха, че те защитават Божията святост, ги помолиха никога повече да не се връщат. Бързената, с която всичко това се случи, жестокостта, видимата липса на състрадание ги остави пълни с горчевина и възмущение. Святият дух ми откри, че грехът на младец служител не е това, че се е върнал към героина. Злопотребата с тръпотице беше плотна на нещо много по-ужасно в Божиите очи и това беше горчевината. Всичките съветници на света не могат да помогнат на човек, който е държан на хватката на горчевината. Изучаването на Библията не може да изцери това сама по себе си. Коренът на горчевината първо трябва да бъде намерен, а после изкоренен. И този млад служител знаеше, че никога нямаше да бъде възстановен, докато всичката му мраза и гняв не си отидеха. Словото, което дойде до мен, за него беше просто това. Синко, можеш да обичаш пътя си назад към свободата, Помоли го да падне на колене, незабавно, и да призове Бог за свръхестествена сила да обича и да прости на всички, срещу които беше огорчен. Святият дух нежно го предупреди, че той трябва да прости бързо и да се научи да обича тези, които считаше за врагове или ще загуби служението и брака си. Ако не изтръгнеше корена на горчевината веднага, той можеше да се разведе и да се върне на улицата като безпомощен наркоман. Каква радост беше да го видя как падна на коленете си жена си до него и да извика Бог за да свръхестествена сила да обича и да прости на всички, на които го беше яд. Това се беше насъбрало в него в продължение на повече от 7 години и сега излезе на талази като порой от сълзливо покаяние и свята скръп. Той ме прегърна, докато Божия радост отново се изля в него. Бракът им преживя страхотно изцеление, след като стена от горчевина падна. Но изцелението все още не беше пълно. Свободата все още не беше пълна и окончателна. Трябваше да има възстановяване. Той доброволно се обади на всеки, на когото е бил едосан. В истинско смирение той ги помоли за прошка и им каза, че от сега нататък ще ги обича и ще се моли за тях. След всяко следващо обаждане, духа му се оживяваше. Той беше изненадан от отговорите им. Те всички искаха да бъдат приятели. Те също простиха и предложиха любовта и помощта си. И царението продължава, като и двамата си учат как да обичат пътя си обратно към свободата. Колко ненужно бреме са носили те в продължение на толкова много време. А през цялото това време, слабната, сладка свобода и победа можеха да са техни, само ако бяха разбирали силата на любовта. Научих някои важни уроци, докато наблюдавах и царителната работа на Бог в живота на тази възстановена двойка. Сега по-ясно мога да разбера защо апостол Павел говори толкова изразително за това да бъдеш Коренен и основан в любов. А също така и че любовта е целта на закона и заповедите. Самият Христос ни каза, че целият закон и пророците се крепят на това, да обичаш и цяло Бог и ближния си като себе си. Но най-важното, ние трябва да обичаме пътя си назад към покорството. Рано или късно, това, поколение ще трябва да разбере, че по-голямата част от проблемите ни са достигнали поради собственото ни непокорство. Ние сме слепи за скръпта, която греховете ни носят на Божието сърце. Погледа ни върху греха и твърде несериозен и лек, и все още не разбираме, че непокорството ни е резултат от това, че не обичаме Христос истински. Исус е толкова ясен, когато казва, че ние можем да му се покорим, ако го обичаме. Понеже любовта ни към Христос се охладнява, затова падаме в грехите послушание. Когато се хванем в мрежата на греховете си, ние сме по за репутацията си, отколкото за това колко много сме наранили Спасителя. Вместо да скребим за това как непокорството ни е разбило сърцето му, ние се притесняваме за това, какво ще си помислят другите за нас. Колко егоистично. Светият дух ми е помагал да обичам пъти си към свободата, като ми е показал критични реалности, с които трябва да се справя. Първата. Мизерията и проблемите най-често са плод на непокорството. Помислете за всички, които изпитват болка по земята. Разрушават се бракове, които причиняват ужасна мъка и болка на толкова много хора. Множества да живеят под облака на вината и отчаянието. Днес има християни, чийто живот е потопен в проблеми и скръп. Никога до сега не е имало толкова разбити сърца, празнота, самота и отхвърляне. Само Бог знае колко много християни плачат, преди да заспят или въобще не могат да заспят поради депресия, грижи, самота, отчаяние. Дори служението до изпитва болка. Пасторите и евангелизаторите са прегорели. Те признават, че чувстват изтощение и духовна суша. Фейбър най-добре описва дилемата им. Той казва за някои служители. Бягат наоколо, бягат надолу, искат да избягат. Слава на Бог, че много от тях се връщат към молитвената стаечка, към покорството и светостта. Но други, техните проблеми и рани са толкова големи, че пиха и избягали от всичко това, стига да можеха. Какво причинява всичката тази скръпи проблеми? Дали е само времето, в което живеем или нещо много по-дълбоко? Има две причини за вихрещият се потоп от мъка и проблеми. Възможно е Сатана да се е стоварил върху най-святите и скъпоценни в Божието царство. Писанието предупреждава, а прелюбодейката лови скъпоценната душа. 6.26 Християнската святост и чистота могат да привлекат Сатана и да го накарат да ги преследва и огради. Той може да обвинява праведните и да издигне преследвачи, които да ги накарат да страдат. Сатана се надига против праведният Йов и отдадения на Бог апостол Павел. Да, възможно е да страдаш заради праведността. Но най-често е точно обратното. Нашето непокорство кара Бог да издигне противници, които да ни научат на ужасната заплата от греха. Бог, в любовта си към нас, трябва да предприеме драстични мерки, за да ни предпази от това да се самоунищожим. Бог никога не действа чрез отмъщение, а винаги от любов. Но о, колко жестоко може да е това понякога! И по-добре да разберем истината, отколкото да приключим живота си, отдали се на греховете си. Всеки, изучаващ Стария Завет, лесно може да виде колко бързо наказвал нези, които продължават да живеят в небокорство. Цар Соломон имаше десетилетия на мир и проспиритет, докато се подчиняваше на Бог. Тогава той отказа да се покори, падна в грех, а Бог изведнъж издигна противници срещу него. Един от най-мъдрите, най-богатите мъже на всички времена не се покори и донесе на себе си мизерия и скръп. Така Соломон стори зло пред Господа и не следваше съвършено Господа. Трето царе 11.6 А Господ се разневи на Соломона, понеже сърцето му се отвърна от Господа и зреливия Бог. Трето царе 11.90 Господ каза, понеже това е сторено от тебе и ти не опази завета ми, непременно ще откъсна царството от тебе и ще го дам на слугите ти. Трето царе 11.11 11. След това Господ повдигна противник на Соломона, Едомеца Адат. Трето царе 11.14 Бог му повдигна и друг противник, Резона Елиадевия син. Той бе противник на Израилия през всичките Соломонови дни. Трето царе 11.23.25 Помислете на това. Когато Соломон се покоряваше на Бог, ходеше смирено и в свято пред него, всичко е добре. Има мир, няма врагове, които да се вдигнат и да го пипнат. Тогава сърцето му е изкушено, той се грешава, започва да живее в задоволство и непокорство, и изведнъж появяват се противници. Зли врагове, които се отвръщаваха от Божия народ, започнаха да преследват Соломон и да се борят с него и с тези, които бяха около него. Забележете, Бог ги повдигна, предизвиквайки ги да излязат срещу непокорния си слуга. Когато Соломон направил това, което беше правилно, Бог помири враговете му с него. Той очевидно никога не се покая. Беше станал прекалено твърд в непокорните си пътища и прикара остатъка от живота си, борейки се срещу враговете си, които Бог докара срещу него. Така беше и Серовоам, Реовуам, Абиджам, Надав, Баас, Зимри, Умри, Агав, Йорам. И още много други непокорни зли царе, които разгневиха Господа Израилевия Бог с суетите си непокорните си пътища. Първо царе 16.13 когато царете бяха покорни и праведни, Бог правеше царството им да процъфтява и им даваше мир и почивка. Въпреки това, без изключение, всички, които не се покоряваха, живееха в постоянен страх и винаги бяха в ужас от мощните си врагове. Чел съм и съм препрочитал трагичните истории на тези царе, които извършиха зло в очите на Господ и свят страх обзе сърцето им. Знам от опит, че голяма част от болката и проблемите ми през последните години са причинени от собственото ми непокорство. Имаше неща, за които знаех, че Бог се разправяше с мен. Неща, които знаех, че са грешни. Неща, които трябваше да съм оставил и предал. Въпреки това, аз продължавах да съм непокорен, мислики си, че нямам сила да се съпротивлявам. И изтрадах ужасните преследвания на малодушието си. Страх, духовна суша, безпокойство и проблеми от всякъде. Като че Бог казваше, след като няма да се предадеш доброволно и да оставиш всичко, което ме наскребява, тогава аз ще трябва да те накажа с любов, така че да разбереш трубостта ми срещу греха и да се предадеш, дори ако е от свят страх. Модата двойка, която загуби служението си, бяха щастливи в продължение на години, благословени, преуспяващи и уважавани. Те се грешиха и бързо си докараха трагедия и скръп. Забележете, Библията казва, че вали върху праведният и върху неправедният. Може да си безработен и да имаш други проблеми, да си жертва на тежки времена. Но все пак, ако вярваш в любов и покорство, това ще обърне проблемите ти в победа. Заложена е самата Божия репутация. Той не може да лъже. Второ. Покорството отваря вратите на всичката слава и духовни богатства на Христос. За Христос е казано, че Той издържа и беше покорен на небесния си баща не от страх, но поради радостта, което беше пред Него. Той остави на страна всичкия товар, участва в надпреварата с търпение, срам, Никога не отпадна и не се умори в ума си, защото той видя славната награда на покорството. Неизговорима радост, свят мир, почивка, свобода, пълнота, откровение. Божи и свети, не трябва ли да се уморим от проблемите и болката, толкова че да огладнем за славните богатства обещани в Христос? О, възлюбени, страхът не е най-добрият мотив за покорство. Това е любовта. Божествените заплахи в крайна сметка бяха пренебръгнати от децата на Израел, дори да ловимият Божий глас, страшните му грамотевици и велико присъствие не можаха да предпазят непокорния Израел от това да танцуват около златното теле. Само дълбока и субилна любов към Бог може да ги предпази от непокорството. Само сладко предаване на Божието воля отваря небето за нас. Само предаване от всеки грях, от всеки акт на непокорство ни дава откровението, кой наистина е Христос. Писанието казва, никой, който пребъдва в него не се грешава. Никой, който се грешава, не го е видял нито го е познал. Първо Иван 3.6 Възможно ли е ние, поради непокорният живот, вече да не го познаваме? Възможно ли е да се отдаваме на похота си, защото никога не сме имали откровение за Христос? Омразата му към греха, абсолютната да му святост, славата и милостта му. С прости думи, този, който живее в непокорство, никога всъщност не е виждал, нито познавал Христос. Исус каза, който има моите заповеди и ги пази, той ме люби а който ми люби, ще бъде възлюбен от отца ми. И аз ще го възлюбя и ще явя себе си немо. Иоанн 14, 21. Каква по-голяма награда за покорството не бихме могли да искаме от тази Христос да не се разкрие. Колко просто решение за толкова голямо откровение. Обичай ме така, че да ме се покориш. А аз ще те обичам и ще ти покажа кой съм. Прочетете всичко, което можете за него. Изучавайте природата му, миналото му, но никога няма да го познаете, докато не направите това толкова просто основно нещо да му се покорите напълно във всичко. Исус каза на Натанаил: Ето, истински израелтянин, у когото няма лукавщина ще видиш небето отворено. Йоан 51 В момента, в който се предадем и се посветим на абсолютно покорство, чудесната изцелителна сила е освободена във вътрешния ни човек. Няма вече ужас от Бог или Ада или от възместие. Няма повече страх от това, което могат да ни направят хората. Вместо вреда, болка, грижи и мъка, Божият дух започва да ни залива с нова светлина, нова надежда, велика радост, славен мир и изобилна вяра. Ние сме готови да погледнем Бог и света в очите и силно да извикаме: Чист съм! Кръвта му ме очисти. Неговият кръст разпъна старата ми природа. Избирам да се покоря. Избирам да оставя идолите и чрез вяра да се боря всички сатанински крепости. Искам най-доброто от Бог откровението за самия Него.